Здравейте, Дари Мари! Днес ще си говорим за една много интересна тема, свързана с косата, а именно изтощената коса и как да се грижим за нея. Последната една година аз имам проблеми с косата си, може би сте забелязали, ако не сте, ще ви покажа снимки преди и как изглежда в момента. И общо аз виждам огромна разлика. Косата ми започна малко по малко да се изтощава, косма да се накъсва и в момента състоянието изобщо не е най-доброто, на което може да бъде. Тези от вас, които ме следят по-отдавна, знаят, че преди време имах дълга коса, доста дълга и сравнително здрава, със сигурност по-здрава, отколкото е в момента. Косма беше по-здрав, по-блестящ, не се късаше толкова. Но сега поради различни причини косата ми е в това състояние, в което е в момента. И тъй като искам да се погрижа за нея и отново да върна старите резултати, които имах с косата си, се поразрових и намерих някои много добри съвети. Днес ще ви кажа 5 от тях, а останалите може да прочетете в блога ми, ще оставя линк отдолу. И така, ще започна с първия и най-важен според мен съвет, а именно постригвайте се редовно. Когато косата е изтощена и тънка, не изглежда добре, когато е дълга, съжалявам, знам какво е да искате да имате дълга коса, аз също се харесвам повече с дълга коса, но прегладнах това нещо и започнах да подрязвам косата си доста по-често от преди. Преди се постригвам веднъж в годината, сега се постригвам веднъж на няколко месеца, дори по-често, зависи в какво състояние косата ми. Преди бях с, както казах, доста дълга коса, доста почти до гърдите. Сега в момента косата ми е ето до тук и отново мисля да скъси, защото е пораснала малко повече ето до тук и сега мисля отново да дигна догоре. Това е така, защото изгорялата и изтощена коса отдолу създава усещането за нездрав вид на косата. Така, отгоре продължава да расте здрава коса, но докато тя израсне до дължината, която искам, ще трябва да я постригвам. Затова бих ви посъветвала, ако и вашата коса е такава, не е нужно да отрежете цялата, но поне подрязвайте често крачетата, защото така тя поне видимо ще изглежда много по-здрава, а и ще попречи на накъсванията да се дигат малко по-нависоко. Така. Второто нещо, което е много важно, когато косата ви е увредена, тънка и накъсна, е да забравите уредите за топлинна обработка. Това значи сешоар, преса и маша. Това е златно правило, когато искате да върнете здравето на косата си и това е правилото, което аз не спазвам напълно. Тъй като моята естествена коса е чуплива, това означава, че когато се изкъпя и остави да изсъхне, тя става с различна форма, на различните места, бухнала, хвърчаща и изобщо не е приятна гледка. Единственият начин да укротя е с топлинна обработка. Знам, че е много вредно, знам, че искам да постигна добри резултати, ще ги постигна по-бързо, ако спре да обработвам с топлини уреди, но просто в моят случай наистина няма как, защото ще трябва да ходя постоянно с прибрана коса. И затова съм решила да направя малък компромис, който ви съветвам вие да не правите, но пък ако сте като мен и имате нужда от топлинна обработка, за да загладите косата, имам няколко съвета към вас. Първо, винаги използвайте топлинните уреди на възможно най-ниската степен и на възможно най-ниските температури. Аз никога не си изправям косата и не я кадрирам на 200-300 градуса. Не винаги на 170 или 180 максимум. Така си гарантирам, че тя няма да бъде изложена под една толкова силна топлинна обработка, каквато би могла да бъде, ако съм на 300 градуса. Също така използвам сешоари на по-ниската степен, на по-хладната, не на най-топлата, защото веднага косата изпръхва и резултатите не са много добри. Също така е много важно да използвате продукт, който защитава косата от топлинната обработка. За съжаление, аз много тук не спазвам това правило. Все още не съм намерила продукт, който да не утежнява косата ми, докато я предпазва от топлинна обработка. Ако ви използвате такъв продукт, може да ми го оставите долу в коментарите, защото наистина се търся такова нещо, което хем да предпази косата ми, тъй като определено обработвам от време на време с уреди, но и да не утежнява и да не я прави на клечки. Просто искам да седи нормална и естествено, но знам, че е предпазена. Също така, третия ми последен съвет, свързан с топлинната обработка, ако не можете да спрете, е да намалите до минимум. Тоест, не дейте да си изправите косата с сешоар, след това с преса и накрая да накъдрите. Това е много-много зле и това е вариант, който според мен трябва да изключите напълно. Компромисен вариант според мен да оставите да изсъхне самостоятелно на въздух и след това да я накъдрите или изправите, като както казах, използвате по-ниска степен и по-ниски градуси. Например, когато аз си къдря косата, това, което правя, е хващам кичура, задържам точно за 4-5 секунди и пускам. Моята коса много бързо се къдри и задържа кадрица, така че нямам нужда от повече и точно за по-малко от 10 минути съм готова с цялата коса. Мисля, че това е до някъде щадящо, тъй като поне в моят случай по-друг вариант не съм открила. Мислям да пробвам различни видове къдрене без топлини уреди.
Оставете ми съвети отдолу, ако искате да правим нещо конкретно и ако намери някой, който се получава добре, със сигурност ще заснема видео за вас, но за сега е с мъшам. Третото важно нещо, когато имате изтощена коса, която искате да заздравите, да направите по-блестяща, по-красива и да не увреждате допълнително, е да използвате правилните продукти за нея. В момента аз тествам ето тази серия на Hairfinity, марката американска и е много известна в чужбина. Аз съм чела много ревюта за нея, затова реших да пробвам и аз. Използвам я от около седмица и половина и бих казала, че ми допадат продуктите, но със сигурност ще ви споделя по-нататък мнение какви са резултатите, които съм постигнала. Избрах продуктите на Hairfinity, защото знам, че те са предназначени точно за увредена коса и за момента, в които искате да подсилите косата си, да задревите и да накарате да расте по-бързо и по-здрава. Мога да ви кажа за шампуана, е, че той е нежно почистващ шампуан, което е много важно тук да подчертая, е, че когато имате увредена коса и особено боядисана като моята, е много важно да използвате шампуани и изобщо продукти без сулфати. Този шампуан е точно такъв и това е един огромен плюс за мен, защото знам, че няма да пресуши и да направи косата ми още по-суха и по-изтормозна, отколкото вече е. Също така, шампуаните без сулфати са много полезни за боядисаните коси, тъй като не отмиват цветовете и не ги увреждат. Т.е. цвета ви ще издържи по-дълго време и ще бъде по-ярък. Това, което много ми допадна, е, че производителят обещава до 82% по-малко накъсване на косата. При мен това е основен проблем. Горният ми пласт, който е изложен най-много на слънцето, много се е накъсал, продължава много да се накъсва и затова изглежда и най-спръхнал, докато косата, която е по-долу, не изглежда така. И затова мисля, че този шампуан ще ми бъде в много голям полза, защото освен че отвратява накъсването, подхранва косата, прави я по-блестяща и съставките му са наистина чудесни. Шампуан съдържа различни масла, които са много полезни за косата и скалпа, също така обогатен с витамини и колаген, биотин и други важни съставки. И според мен това е чудесен избор за коса, която е увредена и искате да й помогнете да расте здрава и блестяща, като същевременно помага и на дължините да спрат да се накъсват. Хидратиращия балзам и аминомаската на Hairfinity са следващите неща, които използвам, за след като използвам шампуана. С шампуан измивам косата си, като го нанасям само в корените, а на дължините нанасям или от маската, или от балсама. Препоръчително е да си миете косата колкото се може по-рядко. Аз го правя два пъти в седмицата. Единия път използвам балсама, а другия път използвам маската, тъй като тя има доста по-добри резултати. Но пък за да не утежни косама, я използвам само веднъж седмично. Хидратиращия балсам, освен че дава нуждата хидратация на дължините на косата, помага при разресването, прави я по-гладка и мека. А при маската по-специалното е, че обогатява косама с аминокиселини и го прави по-здрав. И това, което ние искаме е да не е толкова накъсан и да изглежда по-плътен и с затворени кутикули. Остава съдържа кератин, колаген, отново витамини, биотин и алоэ вера, също и други съставки, които ще може да видите отдолу, ще оставя линк към всички от продуктите. Това са продуктите, които използвам по време на миенето на косата и продължаваме нататък към следващия ми съвет. Следващия ми съвет е свързан с боядисването на косата. Ако косата ви е увредена или накъсана, е препоръчително да не я боядисвате. Тук отново аз правя компромис с този съвет и я боядисвам, тъй като имам бели косми, които не искам да се виждат и затова няма как да пропусна боядисване, но пък има някои неща, които правя и мисля, че биха били полезни за тези от вас, които също като мен не могат да пропуснат боядисването. Първо, използвам безамонячна боя или боя с по-ниско съдържание, която е специално предназначена за увредена коса и няма да увреди допълнително, тъй като е на растителна основа. По принцип използвам Гарние олия, но в момента съм я сменила с тази на Фито. Цветът ми е номер 7 за тези от вас, които се интересуват. Това е първото ми използване на тази боя, допадна ми, но ще ви споделя в блога какво точно мисля за нея малко по-нататък. Искам да видя колко време ще издържи цвета, как ще се развие с времето и така следете блога ми, ако искате да научите повече информация за боята. Това, което мога да ви посъветвам, ако не можете да спрете да се боядисвате, в случая важи и изрусяването, тъй като изрусяването е още по-агресивна процедура. Ако не можете да оставите естествения си цвят, най-добре е да направите боядисванията възможно най-рядко, т.е. ако може да отлагате колкото се може повече боядисването, вече съществуват такива специални спрейове, които покриват корените, има на различни марки, може да открите на различни цени. Също така би ви посъветвала, когато се боядисвате, да освежавате най-вече корените, а не да слагате боя на дължините, тъй като косама надолу вече е увреден, слагайки още боя и химикали върху него, няма да му направите услуга, затова
По-често слагате боята само в корените и избягвате да слагате надолу по дължините. Последният ми съвет днес е свързан с разрестването на косата. Аз правя това в последно време с помощта на Tangle Teaser, тъй като тези четки са специално предназначени за да не накъсват косама. Както ви казах, това за мен е основен проблем. И се надявам тази четка да промени състоянието на косата ми или поне да не я съсипе допълнително в сравнение с нормалните четки, които по принцип използвам. Както виждате, зъбчетата са много меки. Не знам дали може да видите как се огъват. И да, не би трябвало да накъсват. Тази четка е подходяща за разрестване както на суха, така и на мокра коса. Като аз не ви препоръчвам да си режете косата, когато е мокра, освен ако не използвате специално за тази цел четка. Аз си режа косата само когато е права, но тъй като през повечето време я къдря, тогава не я разрествам. Просто ако я разреша, къдрите ми ще пукнат и косата ми ще стане като на овца. Затова избягвам да я разрествам, когато съм се накъдрила. Просто прибирам на кокчета или на плитки и така спия. На другото сутрин само разрушвам, малко сух шампуан и така продължавам на следващия ден. Това с тази четка, само когато съм изляза от байда, за да разнеса маслата, която съм нанесла. И след това я оставям да изсъхне и къдря. Това са всичките ми съвети за днес. Надявам се да съм била полезна, да съм помогнала на тези от вас, които имат същия проблем. Аз ще ви държа в течение как се развива здравето на моята коса. Ако искате да видите всичките съвети, които искам да ви дам, може да влезете долу в блога ми. Има линк долу в описанието. Там съм описала всички съвети, които е нужно да спазвате, за да имате прекрасна, здрава и ненакъсана коса. Ако искате да виждате още подобни видеа, дайте палец нагоре и ми оставете коментар. Ще се радвам да ги направя. Това е всичко за днес. Чао и до следващата седмица!